носи ми още срама по челото. Синила от бича следи от теглото. Нека спомен люти от дни на позор да висне като облак в нашия кръгозор. Нека ни отрича историята. Века. Нека е трагично името ни. Нека беласица стара и нови батак в миналото наше фърлят своя мрак. Нека да ни сочат с присмехи обидни щупените окови и дирите стидни по врата ни още от хомота стар. Нека та свобода да ни бъде дар. Нека. Но ние знаем, че в нашето недавно свети нещо ново. Има нещо славно, що гордо разтупва нашите гърди и в нас чувства силни, големи плоди. Защото там не иде навръх планината, що небето синьо крепи с рамената. Издига се някой див, чутовен връх, покрит с бели кости и с кървав мах. На безсмъртен подвиг паметник огромен. Защото в Балкана има един спомен. Има едно име, що вечно живее в нашата история, като легенда грей. Едно име ново, голямо, антично, като Термопили, славно, безгранично. Що отговор дава и смива срамът. И на клеветата страшава зъбът. О, шипка! 3 деня младите дружини как прохода бранят. Горските долини трепетно повтарят, на боя реват пристъпи ужасни. 12 път гъсти орди лазят по урвата дива и тела я стелят и кръв я залива. Бури подир бури, рояк след рояк. Сулейман безумни сочи върха пак и вика: търчете, тамо са раите. И ордите тръгват с викове сърдити и Аллах грамовно въздухът разпра. Върхът отговори с други вик: ура! И с нов дъжд куршуми, камъни и дървя. Дружините наши оплискани с кърви пушкат и отблъскват без сигнал, без ред. Всякой гледа само да бъде напред. И гърди геройски на смърт да изложи и един враг повече мъртъв да положи. По шкалата екнат, турците реват, насипи налитат и падат и мрът. Идат като тигри, бягат като овци и пак се завръщат. Българи орловци като лъвове тичат по страшни редот. Не сещат ни жега, ни жажда, ни труд. Штурмът е отчаян. Отпорът е лют. 3 дни вече се бият, но помощ не иде. От никъде взорът надежда не види. И братските орли не фърчат към тях. Нищо. Те ще паднат, но честно, без страх, като шъпа спартанци под сганта на Ксеркса. Талазите идат, всичките на Штрекса. Последният напън вече е настал. Тогава Столетов, нашия генерал, ревна гороломно: млади опълченци, венчайте България с лаврови венци. На вашата сила царят повери прохода, войната и себе дори. При тези думи силни дружините горди очакват геройски душманските орди. Бесни и шумещи, о, геройски час! Вълните намират канари тогаз, патроните липсват, но волите траят. Щикът се пречупва, гърдите остаят. И сладката радост до крак да измрат. Пред цяла вселена на то славен ръд, с една смърт юнашка и с една победа. България цяла сега нази гледа. Той е връх високия, тя ще ни съзре, ако би бегали. Да мрем по-добре. Няма вече оръжие, има хекатомба. Всяко дърво мече, всяко и камък бомба. Всяко нещо удар. Всяка душа плам. Камъни и дърви изчезнаха там. Грабайте телата, някой се изкряска. И трупове мъртви фръкнаха завчаска. Като демони черни над черни рояк. Като турят струпалят, като живи пак. И турците тръпнат друг път невидели, ведно да се бият живи и умрели. И въздухът цепят с демонски вик. Боят се обръща на смърт и на щик. Героите наши като скали твърди желязото срещат с железни си гърди. И фърлят се с песни в свирепата сеч. Като виждат Харно, че умират вече. Но вълни по-нови от орди дивашки гълтат, потопяват орляка юнашки. Йошник ще падне заветния хълм. Изведнъж Радецки пристигна с гръм. И днес
Јошт Балканът, штом буря зафашта. Спомня тоз ден бурен, шуми и препрашта славата му дивна, като някой ек от урва на урва и от век